кучка се казва Уоли. Измислим го. Какво наричаш? Гледай сега, като стоя така и сега ще дойде това, черното. Това е Бамби. Не, това не е Бамби. Кой е Бамби сега? Това е Бамби. Какво, Уоли? Уоли? О, боже! Като жабче. Уоли, ела? Виж, закача се и пак и бира. Уоли? Няма Уоли. Рафъл? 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 Пеца. Иве Пеца! Иве Пеца! Няма повече! Виж, няма повече! Излязаха! Край. Умряхме. Няма ли някой да се прибере, значи? О, гледай го това как ще. Браво, как хубаво Това е скачат. Бамби. А това е... Не знам кой е това. Бързо, ела да ги снимаш двете. Заедно... преди малко бяха заставени. Как? Това не е моя Бамби. Това е Бамби. Дет скача много. Бамби. Не, това е Ръфъл. Това е Рони. Ръфъл. Лоли. Рони трябва да е... Рони е онова там, дето стърчи. Значи, така. Лоли. Къде е Ръфъл? Ръфъл. Трябва да им сложим къшки. Ладе. Ладе. А ти? Всички бягат от мен. Освен това тук. Те идват само, закачат се и тичат. Страхотно. Виж как те проучва. Искам това зайче. Уникално. Даваш ли ми го? Ах, Искам го това зайче. Виж как идват и се закачат до тебе и пак тичат. Някои цункат, между другото. Това бе цунка в момента. Да. Не издържай. Айде как ногтите им такова. Сега ще дойде пак. Виж го, това е любознайко. Не, това е Ръфъл. За етикетчето е само Ръфъл. Ръфъл, по какво да запомня, че е Ръфъл? Иначе малко. Това няма сиво. Ръфъл е този, който няма сиво. Виж, този има сиво. И този има сиво. Ръфъл е този, който няма сиво. Рони е с малката линия бяло. Лоли е с голямата линия. Да. Това е Рони. Това е Мина. Значи, Лоли, Рони, някой, Мина. Да, Мина. Мина. С едно сиво... двете са сиви. Мина. Мина. Това е Ръфъл. Ръфъл, Лоли, Рони. А този и той е Ръфъл. Ти на клипче ли ме снимаш? Гей, къде скочи? Непослушко малък. Ела. Ръфъл. Ръфъл е черния. Аух!
Ей, Рони! Рони! Кой се крие там? Там се крие Рафал. И там първия. Е Рафал. О, Боже, как влизаш. О, Боже, как влизаш. Мина. Не, Мила. Аз ще се казвам Мила. Мила. Стотинка. Да, Оли. Кажи, Оли. Взимам те, да. Само тя не бяга от мен. Ох, знаеш как ми дава така изтъпва, так и глеви се забива. Да имахме ли това и без това? Да, ама защо са 4? Ето ги. 5 ли са? Ох, все едно ми липсва. На тебе нещо, тук нещо ти липсва. Оли. Да, Рони. Да, Рони, кажи, Рони. Няма нищо, Рони. Ох, как скача. Кажи, Мина. Оли? Де си? Или ще отвориш ли? Оли, Лина, Иван! Здрасти. Какво? Така силно викаш. Не знам. За да чуеш? И... Кръсти ги! Сега, ако им сбъркаш имената, аз им ги бъркам. Така му Рони! плаши, че сега вече няма и да ги запомня. Рони, стой. Хайде ти ви там, Рони. Значи, Уоли, Рони, Ръфъл. Али Ръфъл? Ръфъл, Лина. Нали готвя? Не, Лина е опознателната, а това е... Ето идват да те проучат веднага. Нека дойде да насам. Вау. Пустичи. Това е Любо. А това е Лина Лоли най-много ме обича. Ох, да, Рони. Да, Рони, кажи, Рони. Идват, закачат се и бягат. Така правят. Да, Рони. Кажи, Лина. Лина, кажи. И всичките чернички. Не, тук при мен са двете бели. Точно като зайчета. Уникални са. Гленка къде е? Тя е на вас, приятелки. Вие всичките легнаха да ги галя. Да, много обичат. Те сега не знаят кой е, къде е майка им. Да, и трябва да се майка пушат. май Да, вече. да. Аз избрах Лоли. Аз искам Лоли. Коли на тебе никой тук не се обръща внимание. О, той е сърдит. Мама, видите, бебе. Ето ти видите. Ох, ти заспали. Заспали, Рони? Непослушко. Рафъл, Рафъл. Ах, Боже. О, Боже. Лина не е послушна нещо. Няма спокойно. Ами, мислих да му настържа морков. Измила съм 2 моркова. Единия ще му го настържа. Виж, Иве, това виж колко е пухкаво. Ей това. Да. Виж, тия другите не са толкова пухкави. Къде е Лина? Лина. Това е Лина. Да, Лина е. В чекмеджето. Ало, Васко, здрасти.
зайчетата. В смисъл, тук съм при зайчетата. Пуснахме ги 5 зайчета малките. Ги пуснахме и щъкат по дивана. И аз сега съм... нали, Ивето снима клип, че не може да говори. Тук е в хола. Снима ги. Искаш ли да те пусна на видео, ако говорител да те чува? Добре. Дай. Ало, Васко? чуваш ли? Да, правя клипче. Мога ли само ви помоля, ако евентуално от някъде като минавате, в смисъл, ако ви е удобно да вземете, трябва ми само една шепа бедени, не повече. Да. Сурови бедени, само една шепа, нищо. Да. Нещо от порядъка на